Оплан, днес трябваше да ти покажа обир на училище. Трябваше да видиш как се промъкнах непоканен, за да открадна картини на български герои от първокласниците. Всъщност това, което направих, е точно обратното на обир. Но това видео ще изчака до следващия път. Темата днес е спешна. Бъдеще за миналото. Виж съвременните варианти на портрети на великите българи. Знаеш ли колко истински снимки на Дякона имаме? Първата е тази. Тези двете са от Втората българска легия. Четвъртата е тази. Всъщност тази е фалшива, но за нея в друго видео. Сега нямаме време. Тази е четвъртата снимка, петата и шестата са тези, а седмата тази. Това е най-великият герой на България и само 7 снимки. Но има и 8 снимка, непозната за нас. Има и още много други. Къде обаче са те, кой ги крие и може ли да си ги върнем? Ще ти покажа 10 картини, които ще помогнат това да се случи. А госта ми ще даде отговорите на всички тези въпроси. Да започваме. Да, знам къде се издам в Когос. Какво си открил? 8 снимка на Васил Левски, която е непозната за нас. Кого? Частни колекции. Колко? 150 000 лева. С колко време разполагаме? Времето изтича. Започваме. Разкажи ни, моля те, за твоето откритие. Аз, Иван Тренев, успях да намеря в различни частни колекции в България и по света много важни архиви, свързани с българското възраждане и с Васил Левски. Писма, документи и снимки, които обръщат представите за нашата национална история и разкриват факти, които са от национално значение. Да разбирам, че в тези частни колекции се съдържа част от нашата история, частица от нас самите, за която ние дори не знаем. Колекционерите лоши хора ли са? Това е сложен въпрос. За някои от тях това е просто вторична суровина, с която могат да търгуват. Други са ги събирали от някаква уместност през годините, но за да се разделят трябва да получат сериозни суми пари, които те определят. Но за съжаление българите, този огромен архив е невъзможно да бъде закупен от един човек като мен. Каква е сумата, която поискаха, за да си откупим архива? 150 000 лева. А каква е сумата, която имаме събрана до момента? Събрани са 120 000 лева благодарение на родолюбиви българи, които дават от залъка си, за да може днес да има България. Но остават още 30 000 лева, които ние трябва да ги дадем, за да можем да върнем последната част от този архив. Имам план от 3 стъпки за събирането на оставащата сума, но кажи ми първо, с какво време разполагаме? Времето, с което разполагаме, всъщност изтече, но поради това, че събрахме по-голямата част от парите, има шанс да ни изчакат още малко. Може би ще си кажеш, държавата трябва да откупува тези архиви. И ще си прав, но знаем, че това няма да се случи. Ние трябва да сме държавата и ние трябва да подсигурим бъдеще за нашето минало. В архива имаше 8 снимка на Васил Левски, която е непозната за нас. Това е снимка на Васил Левски, свързана с дейността му, когато той е бил в Италия, за което много малко хора знаят. Тази снимка не само беше на Васил Левски с костюм в Италия, но той се беше и подписал нещо изключително важно, нещо изключително рядко, което почти никъде го нямаме. Днес я няма, няма и тя е притежание някъде в чужбина на някого, който
може би никога няма да я върне в България. И това е най-голямата ми болка. За съжаление, 8-та снимка на Дякона е вече в ръцете на друг колекционер. Загубихме отново нейните следи. Може би ще я срещнем пак, разбира се, на по-висока цена. Но все още имаме шанс да спасим останалата част от архива. Може да сложим край на това търгуване с историята ни и да докажем, че сме народ, който се бори за своето. Моля ви, нека да спасим останалата част от архива. Този архив, тези архиви ще ни помогнат да не сме толкова объркани, защото ние не знаем кои сме и нашето самочувствие отсъства днес. Преди да разкрия моя план, нека съобщим за една огромна победа. Успяхме да откупим оригинала на БРЦК, Български революционен централен комитет, писан лично от ръката на Апостола. Тук е уставът на Васил Левски, спасен. Тази книга, която няма да се продава, за да се печелят пари. А тази книга ще се дарява в името на Левски и на българските деца, на бъдещето на България. Какво се случва с даден архив, когато се откупи от народа? Скъпи българи, архивите се събират от Фондация Културна революция и се връщат в България, обнародват се, изследват се и се издават, както онлайн, така и хартиено. Всеки българин ще има възможност да ги използва, изтегля и изследва в първия онлайн музей, а именно свободниархиви.com, както и всеки един дарител ще бъде записан с златни букви в сайта на онлайн музея. Като благодарност и да се знае от всеки един българин, бъдещ, млад, подрастващ човек, че неговите родители, прадеди, деди са помагали и ще помагат за бъдещето на България. Казано е, ние не притежаваме нищо в сигурност, освен своето минало. До тук стана ясно, че всъщност ние не притежаваме дори това. Част от миналото ни е в чужди ръце, но все още има надежда. Затова, ето моя план от 3 стъпки, как да си върнем архива на Дякона обратно. Стъпка 1. Неотдавна създадох и дарих тази картина. Тази уникална картина пускаме на търг. При това 100% благотворителен. До последния лев ще отиде за добра кауза. Благодарение на Станислав Цанов, тя помогна на 2 деца, нуждаещи се от скъпи животоспасяващи операции. 10 000 лева в благотворителен търг. Най-високата предложена сума за картината на Левски дава бившия капитан на Левски и национал Мартин Райнов. Ще използвам този работещ подход и тук. Създадох лимитирана серия от 10 картини, всяка с сериен номер и стойност от 681 лева. Нужни са 10 човека, които да ги закупят и да помогнат със събирането на част от нужната сума. 5 от картините са вече запазени от хората, които подкрепят каузата в Patreon. Всяка картина от каузата е създадена благодарение на тяхната подкрепа. Хората в Patreon са двигателят на тази кауза. Чрез тяхното членство успявам да дарявам картини за училища, детски градини и домове за сираци. Целта ни е да дарим картини във всяка значима сграда за нашето бъдеще. Навсякъде, където българският дух тлее и трябва да бъде възпламенен. А каква е тяхната награда? Наградата са те. Благодаря ви, Patreon! Всеки, който желая да бъде значима част от бъдеще за миналото, е добре дошъл в Patreon. Ако искаш да закупиш една от останалите 5 картини и да помогнеш с събирането на средствата, свържи се с мен, за да я запазя за теб. Стъпка 2. Представям ти първия по рода си дървен пъзел с лика на Васил Левски. 350 части, които разказват неговата история. Това не е обикновен пъзел от дърво. В него съм заложил скрити символи, които ще възпламенят родолюбие в децата ни. Споделял съм с теб за колекцията рисуване по номера. Чрез нея всеки може да нарисува български герой, независимо от уменията си по рисуване. Колекцията непрекъснато ще се увеличава, защото тези картини са пряк път за децата ни да опознаят добродетелите на героите ни. Образите на тях са живи и достижими. Те вдъхновяват децата ни да живеят достойно, свободно
честно и отговорно. Сега с всяка покупка през сайта на каузата помагаш за откупуването на архива на Левски. Част от средствата ще бъдат дарявани, докато не си върнем архива обратно. Стъпка 3. Някога мислил ли си, че ти може да си човека, който да възстанови къс от историята ни за поколенията напред? Мислил ли си, че срещу 1 лев може да оставиш следа и да направиш България по-силна? Единствен лев. Може би най-добре похарчения лев в живота ти. Чувстваш ли страх, когато подменят моделите за поддържание на децата ни? Боли ли те, когато поместват цялото дело на Левски и Ботев в единствен урок? Губиш ли надежда, когато подменят историята ни? Примиряваш ли се, докато бавно ни изтриват? Мъчно ли ти е, че България изчезва документ по документ, герой по герой? Безсилен си и няма какво да направиш. Не и този път. Можеш да откупиш архива и ще ти струва 1 лев. Скъпи българино, обръщам се с молба към теб. Левски е богатството на народа ни. Левски е друга дума за свобода. Ако го загубим, какво точно ни остава? Питам не само теб, но и себе си. Какво остава? Днес ни се дава тази възможност да върнем в България частица от него. Нека съберем сумата и така да му се отблагодарим за саможертвата. Нужно е 20 000 българи да дарят по 1 лев. 1 лев за човека, който си даде душата, за да може аз и ти да дишаме свободно. Не пропускай тази възможност, защото утре може да е твърде късно.